уникален, тъй като не е единствен поради тази причина, но разбира се, той е един впечатляващ предмет. Това е на престолен кръст, изработен от кипарисово дърво, върху височина от 23 см и дължина на хоризонталното рамо 15 см са поставени 20 сцени от Стария и от Новия Завет, които наброяват повече от 100 фигури. Всъщност, ако споменем само тези, които са в цял ръст, включим и тези, които са само глави, се виждат, то повече от 200 фигури са представени върху тези наистина много малки размери. Кръстът е изработен най-вероятно на Света гора, някои от тамошните манастирски ателиета. Датира се в края на 16-ти, началото на 17-ти век и в този период подобен тип предмети се изработват предимно в манастирите. Разбира се, не само на Света гора, а на останалата част на Балканите, в Русия, в Украина. Не можем да кажем точно кой е манастирът, но според стила, начина на изработка и надписите на гръцки език насочват именно към някои от атонските манастири. След като не се знае кое е манастирът, то знаем ли поне кои са майсторите, ви предполагали са, кои са те, кой монаси ли са, кои работили свещени? Да. Най-вероятно това са монаси. Някои монах изработка. Един или... Предполага се, че един. Да. А какви са използваните инструменти за изработване? Предполага се, че дори нещо като игли се използва, защото за да се работи в толкова миниатюрни фигури, инструментите да подобяват игли. Свещеник, който е служил в град Брезник, близо до Берник е този град. Казва се Асен Пенчев. Самият той е родом от Бургас, но неговата съпруга е от Брезник. Не знаем точно как е попаднал на него. И самият той е разказвал малко за този кръст. Казвал е, че е изработен от гръцки монах, който след изработването му ослепял. И след неговата смърт, всъщност, така се казва, че е започнала един спор между неговите синове, кой да вземе кръста. И за да прекрати това, съпругата му го предава в музея в Перник. Искам да изкажа своите благодарности на колегите от Регионален исторически музей в Благоевград и най-вече на Благоевградска градска, която ми беше в момента тук, защото ние бяхме заедно в Общински исторически музей Гоце Делчев, където гостувахме с атонската светиня. И след тази изложба се роди идеята да гостуваме с нея тук при колегите и гражданите на Благоевград. Този кръст е подробно проучен и публикуван от професор Елена Генова от Института по изкуствознание към БАН и Пенка Желева, наш дългогодишен колега в уредник в отдел Възраждане в Бенешите музей. Като датировката, която те поставят, е края на 16-ти и началото на 17-ти век. Обосновават се с плътно разположените една до друга фигури, високия релеф, отсъствието на така архитектура или някаква интериорна среда, която е много слабо представена само в оцените Благовещение или Светение Господне. И въз основа на това те го датират края на 16-ти, началото на 17-ти век.